Така ли, Габи? Така ли? На нея й даваш уроци, а на мене не? Сега ще виж, че няма нужда от уроци. Габриел, ужасно си разкрили. Гледай сега. Стига си се изненадал. Вау, ти! Големи ги направих. Ето отново. Правя аз големи и малко, но са големи. Оправдания. Види какви са малки. Абе, аз си гледай работа. Кажи с... Майко, влизи. Ти влизи ми в окото. И последен път. Нямам нужда от уроци. Нямам. Има. Сори, нямам. И... Нямам. Имаш. Нямам. Имаш. Нямам.